Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ви очаква нещо изключително трудно, така че бъдете готови за едно дълго пътуване. Ако искате да гледате още GTA 5, не забравяйте да срушите лайк бутона. Потегляме! Тримата тук от запаса! Мале! Ужас! Мали! Мале, някой как ме избута? Как ме избута? Добре, де. Сега сме нагоре. Ау, монстърчо! Ужас, тука ще падне много бутане. Съжалявам. Аз ще си карам тука по той. Опа. Моля, взема чекпоинта. Не. Чекпоинт! О, добре, върнах се. Така. Ще го взема ли? Взех го. Въй... Е, сега натам. Така. Оп, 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 оп. Айде надолу. Лекичко, лекичко, лекичко. Оу! А, кола ли искаш? Чакай, опа. Чакай. Ето ти кола. Да си взема моя. Браво, браво, браво. What? Вдигаме малко. Това сериозно ли заседна тука, бе? Има уста. Айде през ръкичката. Къде е този път, бе? Аха. Здрасти, Джо! Не! Сериозно ли минах от тук? Сега трябва да се връщам. О, боже. Създавам си неприятности от нищото. Къде е чекпоинта, бе? О, не. Тука сега ще стане манджа с грозде. Ми аз тръгвам да заобикалям. Защото като гледам повечето минават по друг маршрут. Нека намерим друг път. Олеле. Ей, там чак е пътя. Добре. Качваме се на него.
Всеки кой откъдето си намери си минава. Те другите от друг път минаха. О, някой паша. Чекпоинт. Олиле. Ей! Качвай се, качвай се, качвай се. Оф, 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 оф. Газ, газ, газ. Опитва се да съкрати, за да ме изпревари, което и не мога да видя. Оп, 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 оп. Аз съм асистът. Ей, той чекпоинт е на много гадно място. Моля да го взема от тук. Ноп. Я да видим. Как ще го взем са? Ето сам. Така. Тук сега ще падне. Някакъв ужасен офроуд. Така. Стой, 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 стой. Не. Няма помощ за теб. Добре, изкачих го. Газ, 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 газ. Не, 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 моля ти се, моля ти се, моля ти се, шиба на кола, моля ти се. Темит. Ужасяващо нещо. Еха, трябва да скачаме. Това ще бъде брутално. Не, гледайте. Какво става? Чекпоинта е някъде под мен точно. Така че без засилчица. Охо, без засилка друг път. Let's go! Горе съм, горе съм, горе съм.
Това е за избесняване. Този чекпоинт е лесен. О, супер. Хайде. Идвам! Кой е пред мен? Дидо. Не. Не към водата, не към водата. Оу, тук обаче ще се влиза във водата. Май. Излез, супер. Тук вече почвам да се борим. Стой, не падай. Третото място зависи от това как ще се представим. Това отдолу ли е? Айде сега нагоре. Мале, още колко чекпоинта има, само направо ми е лошо. Най-дългият офроуд в живота ми. Право нагоре. Давай, движи се. Джо! Добре. Хелп! Моля те, гаден, грозен автомобил! Половин милион за нещо, което повече... Какво е това тъпо дърво насред нищото, човек? Избаира! Бате, тука трябва да има скала, то... От трето място на... Ох, потен съм! О, чекпоинт! Чекпоинт! И съм на шесто място, няма що.
Чекпоинт, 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 взеха назад, на. О, взех и той, а. Падаме. Оу. Оу, оу. Той дойде и лепна файърчето. Газ. Газ. Еха. Нямам думи. Засилката ми умря. Трябва пак наново. Фу, добре, не паднах. Мале, пак ли нагоре, бе, човек? Човекът, който го е правил, е бил извратен. Темит! Павно, но славно! Взех го! Добре, засилваме се сега. Ах! Следващия. Готов е. Още един рейдж квит. Ах, този гаден камък къде е застанал? Ай! Добре, преминах, преминах. Чекпоинт, чекпоинт. Той е отгоре. А, демит. Не. Камъни, помогнете, бре! Докоснах го! Моля те, моля те, моля те, моля те. Вземи! Вземи! Чакай, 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 чакай. Мале. Още. 11 чекпоинта. Не. Набери, набери, набери. Айде, айде, връщам се. Тук на там. Yes, добре. А, не. Мога ли да се оправя? Да. Супер. Опала. Взех го пак с задницата туй. Това трябва да бъде някъде под мен. Оу. Как се въртя само, ужас. Взех го. Ужас, каква жега само. Човек, това още колко има, бе? 5 чекпоинта. Ще ги доживея ли?
Добре. Чекпоинтите свършват, това че... Така като гледам, не му виждам края. Това не е хубаво. Този още два. Не! Добре. Това беше на коса, иначе от началото е ужас. Ай, този път съм го слизал. Но е много по-трудно да се изкачи. Това чак къде? Опала. Не, точно тук ли бе, точно тук ли бе? Добре, ще набера. 33 минути. Това е пълна лудост. Е, това винаги съм го мразил. Финиша! Не съм. Все още се играе. Ай, брей. Моля те. О! Не дей! Моля те! Не! Вземи първото място! Ах ти! А, втори съм! До тук ще приключвам с днешния епизод. Ако ви е харесал, не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай!